Нашата цел е, ние всъщност, и това е моята цел ежедневно, ние искаме да ги изградим като таланти, искаме да не сме зависими от тях, правим го, искаме те да разберат, че това е един екип, който работи за историята на компанията, в случай при нас много точно отговаря за историята, ние градим традиции, ние изграждаме култура, ние създаваме мода, ние създаваме тренд. Тоест, когато ти го правиш това нещо, екипа е щастлив, екипа е удовлетворен, той така има огромно желание да ходи на работа и той казва, да, и сега ще ги разбием, и сега ще разбием пазара, и сега. Тоест, нали, това нещо е изключително важно, те да се чувстват така. И да, те не са просто селс хора, те са хора предприемачи. Те са хора, които градят и създават и работят за имиджа на държавата ни дори. Защото когато ние имаме самочувствието да го правим това, тогава нещата се получават.